записва. Да, остава да видим нещо и на екрана. Искаш и от друг ъгъл да се снима нещо? Чакай, да ще направя един ъгъл стига. Да, може няколко. Чакай, аз и фотоапарата нося, ще направим фотоапарат. Той не снима ли видео? Чакай, това не го правя. Чакайте, аз да капна само. Сега извън фокус. Да снимаме небе в момента. Фокуса, красита. Дрифт. Ти е лесно. Фокусира. Оп! Острига храстчето. Станахме много нещо. РВД-то... Няма РВД. Голема ли? Чай, Алекс, ако успея да го поснимем с неговото бързо каране. Тръгнаха, бе? Къде е Алекс? Идва насам. Аз за това се повирнах малко високо, че вие сте много хапели нещо. Трябва да кажа, че това малкото никак не е бавно. Въобще бих казал. Ако трябва да сме точни. Алекс, не мога да хвана. Аз не мога да фокусирам в него. Малката антенка си е бал майката, ама работи яко. Точно от сали трябва ми се завърти тук сали. Лясковиците гони. Да, може би ще трябва да си изправя малко камерата.